Рождествена любов да възцари. На прага сме на 2000-летия. С каква поука от историята взели ще прекусим от век във век? С какво от себе си премахнали, отнели, ще влезем в бъдещето занапред? Дали омразата приливаща оставяме, за да не ни тежи? Дали злобата ни скрита ще смъкнем ние от своите плещи? Ще махнем ли от себе си покварата, която като камък тегли в мътните води? Ще изоставим ли гордостта си, опияняваща ни всеки час и миг? Ще отречем ли се от азът, гредата, който е в невиждащи очи? Ще укротиме ли езика си, че бликащ извор е за нашите беди? Харесва ли ни днес живота, който водим, един безкраен хаос от сплетни? Желаем ли и в новото хилядолетие да носим се без път в заблуда и лъжи? Навярно, всеки слъч надежда гледа към утрето, което предстои. Навярно ти и аз тъй искрено желаем реалност да са най-смелите мечти. Да, но само с мечтаяне не ще се нищо промени. Дела са нужни днес, приятелю, да съпровождат дръзките мечти. И първата, най-важна стъпка е да изкореним от себе си греха, до дъно да преобразим душите си, загърбвайки желанията на плътта. На прага пак на 2000-летия заради нас изгря една звезда. И в груба ясла, в нищета и бедност роди се бебе. Бог дойде от небеса. Тогава хората бяха такива, каквито днес сме ти и аз. Улисани в своите проблеми и грижи, пропуснаха звездния час. Не схванаха поканата, която сам Бог изпрати от небе. Смирени те пред царя не застанаха. Не го дариха с обич от сърце. Не пожелаха гордостта си да пречупят. Решиха, че е унижение човек с име и достоинство да коленичи пред едно дете. А святото, което там лежеше, бе сам Спасителят Исус Христос. И ето, 20 столетия очаквани с един въпрос. Желаеш ли на миналото грешките да не повтаряш пак и ти? Желаеш ли в сърцето ти доброто отново днес да се роди? Все още имаш време. Смири се, грешниче, коленичи. Сърцето свое като дар безценен пред младенеца поднеси. И нека всяка мерзост да изчезне, и нека всеки грях се заличи, и нека в новото хилядолетие рождествена любов да възцари.